Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Константин Димитров се интересува от коментар относно ситуацията около новия договор на Льюис Хамилтън. Каква е реалната причина за забавянето? Възможно ли е оттегляне на Мерцедес? Какво се случва и с договора на Тото Волф? Дали той наистина вече не е с единия крак в отбора на Астън Мартин? Разбира се, това е централна тема за голяма част от световните медии в момента, защото Хамилтън е най-голямата звезда в спорта. В крайна сметка Мерцедес постигат изключителни успехи в Формула 1, но на фона на общата икономическа ситуация и онова, което изобщо се случва на планетата, няма как да няма връзка между едно евентуално подписване на нов контракт на Льюис Хамилтън от една страна и на Тото Волф от друга страна с Мерцедес да не бъде изключително интересна и важна тема. Значи, това, което трябва да отбележим по въпроса е, че до сега, в крайна сметка, Тото Волф многократно обяснява, че причината за забавянето на контракта, подписването на контракта на Льюис Хамилтън с Мерцедес е преди всичко в огромната ангажираност и в сериозното дистанциране, което има между пилотите и шефовете на отбора дори в Мерцедес в момента. И за това постепенно целият разговор, който тъй или иначе все пак трябва да се проведе между всички тях, трябва да се отложи за момента, в който световният шампионат е решен. Тоест, Хамилтън и Ботас дори в момента вечерят абсолютно самостоятелно по време на състезанията в така дори не тесен кръг. Евентуално при Ботас е приятелката му, при Хамилтън е Роско. Просто няма никакъв достъп и най-висшия менеджмент в отбора до тях, за да не се получи евентуално някаква инфекция и заразяване на някои от пилотите, за да бъде повлияно на световния шампионат. Така че тук има логично обяснение за това, защо още не сядат на масата, защото Тото Волф обясни, че дори е бил в Монако, но в крайна сметка не се е срещнал с Льюис, именно за да не му прехвърли по някакъв начин този вирус, който върлува в целия свят. Така че това обяснение действително може да бъде прието от една страна за съвсем официално и логично в момента, но от друга страна големият разговор наистина е за това, първо, какъв ще бъде новия договор на Льюис Хамилтън, ще бъде ли подписан, с каква продължителност ще е той, с какви финансови параметри ще бъде и от друга страна какво пък ще постигне като свои собствени лични договорки с Ола Каленюс и с борда на директорите, от друга страна самият Тото Волф. Значи за Льюис Хамилтън е почти сигурно, че финансовите изисквания, които той има, са сравнително приемливи, може би напълно резонни в крайна сметка за онова, което той дава на отбора, около 50 милиона долара на сезон. Самият той в така последните си изяви обясни много подробно дори причината, поради която смята тази сума за резонна, и тя е свързана първо с това, което имаше до сега като заплащане и за него, и за всички останали топ пилоти във Формула 1. От друга страна, с проектите, които той тъй или иначе има за своето развитие в бъдеще, независимо колко ще продължи кариерата му още в Формула 1. Една тема, по която специално сме направили материално за следващия брой на списанието ни. Това, което е много интересно също така е, че в крайна сметка шефовете на отбори, шефовете на Формула 1 се споразумяха за таван на заплатите на пилотите, но след края на 2023 година, който таван да бъде 30 милиона. Тоест, Льюис спокойно може да подпише договор за 2021, 2022 и 2023 година, така както се говори, тоест 3 сезона, за сумата от по 50 милиона на сезон, приблизително 150 милиона, и след това от 2023 година вече да влезат в сила тези нови ограничителни правила за таван на бюджетите и по отношение на заплатата на пилотите, както и на топ-менеджмента. Тук също вече влизаме в другата тема. Какъв би бил договорът на Тото Волф, до кога би бил продължил той? Дали наистина съществува вариант Мерцедес да напуснат Формула 1 след 2021 година? В тази динамика, в която живеем, в крайна сметка всичко е възможно. За да се случи това, Мерцедес просто трябва да уведоми ФОМ някъде през март до година, че евентуално имат намерение да
променят участието си в спорта, защото за тотално изтегляне вече абсолютно никой не говори. Много по-важна тема, може би, пак в тази връзка е какво в крайна сметка ще бъде постигнато като споразумение, като идеи за развитие изобщо на Формула 1 след 2025 година, когато влезат в сила новите правила за задвижващите системи. Влиянието на Мерцедес в момента върху определянето на бъдещата Формула 1 е огромно и в крайна сметка те дори нямат интерес да напускат спорта, първо при успехите, които имат, второ при начина, по който биха могли да повлияят на това какви да бъдат следващите мотори. Дали ще бъдат с водород, дали ще бъдат с някаква друга така сложна хибридна технология на задвижване и така нататък и така нататък. Мисля, че сме говорили по тези въпроси, отговарял съм няколко пъти на подобни въпроси. Тъй, че всички тези, как да кажа, всички тези елементи са навързани един с друг. Факта, че Мерцедес става още по-важен, по-голям акционер в Астън Мартин с 20% вече собственост в английската компания и връзката, която пък има Тото Волф с Строу, с целия холдинг, който реално управлява Астън Мартин, независимо, че не го притежава на 100%, с това, че той инвестира свои собствени 37 милиона в Астън Мартин, би могло да се окаже така, че действително Тото да вземе една друга позиция. Може би дори позиция, която да е нещо като връзка между Мерцедес от една страна и Астън Мартин от друга страна, като едно спортно звено, като много особена структура. Има много различни възможности, които да се реализират и за Тото, при положение, че той наистина, както и Луис Хамилтън, да речем, приключи своя пряк ангажимент към Формула 1 след 2023 година. Но всички тези въпроси действително трябва да бъдат обсъдени много сериозно, много дълбоко. Не може в хода на шампионата, както казва Тото, ние, гонейки следващото състезание, говорейки предимно за настройки и за температури в гумите, за всички тия неща, да разсъждаваме по тези въпроси, които са от ключово значение за бъдещето на отбора от една страна и на тези две толкова важни личности в крайна сметка в Формула 1 в момента. Така че това са причините. Не бих казал, че някой играе с останалите. Примерно, че Мерцедес протака по един или по друг начин или Хамилтън се опитва да ги притиска, защото нямат в настоящата ситуация изгода нито едната, нито другата, нито третата страна от подобно забавяне. Според мен всички просто се нуждаят от малко време, от осмисляне на това какво ще се случва в бъдеще, за да изградят своята позиция. И разговорите ще бъдат наистина страшно интересни. Не знам дали времето между Имола и Турция, този свободен уикенд, който след това така се очертава, би могло да бъде използвано за една подобна среща или по-натам, след като шампионата завърши, или след Турция, преди заминаването за Бахрейн и за Абу-Даби, също би могло да бъде едно време, в което да се преговаря, да се подпише някакъв контракт, който да бъде оповестен. От трета страна си мисля, че в крайна сметка те при всички случаи ще постигнат споразумение. Вече продължителността на споразумението е от ключово значение, защото има и много така вероятности, в крайна сметка всичко да бъде фиксирано до края на 2021 година и след това вече да започнат да настъпват промените. Луис до някъде се чувства според мен вече и уморен, макар че кой се умари от това да печели и да бъде толкова в крайна сметка в светлината на прожекторите и победител при практически всякакви обстоятелства. И да видим в крайна сметка какво ще бъде постигнато. Мисля си, че много интересни въпроси има да се обсъждат в тези сложни преговори. Иначе отношенията между всички тези страни изглеждат доста добри в момента. Няма напрежение, няма извиване на ръце. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.